Здравей! Ще ни се представиш ли, въпреки че някои от зрителите на YouTube канала вече може би те познават с твои други видеа, но все пак... Разбира се, Димитър Иванов, на 17 години съм. Откъде си? Петрич. Училище? Явров, профилирана гимназия. И кой клас? 11. Мите, какво означава за теб успехът? За мен успеха е да постигнеш това, което най-дълбоко и най-много желаеш. Това ли накратко би казал и го виждаш като свое разбиране за успех? Бих казал, че за мен това е успеха. Трябва да се стремиш да постигнеш това, което на теб ти доставя удоволствие. А щом постигнатото от теб ти доставя удоволствие, значи можеш да го считаш за успех. А кои са основните фактори, които водят до успех? Според мен основните фактори биха били отдаденост, много труд, много желание и изключително голяма, бих казал, смелост и готовност да направиш това, което се налага, само и само да достигнеш тази връхна точка на успех. А самият ти може ли да кажеш до момента, че си достигнал някакви успехи, имал си някакви успехи? Разбира се, имал съм успехи, връщайки се назад във времето, като изключиме естествено всички състезания, награди и поздравления, които съм получавал. Бих казал, че за мен всяко едно участие, всяка една моя изява на сцената като актьор бих я счел като успех за мен. Тук мога да допълня и да сложа една скобичка, защо да изключим всичките награди, всичките аплодисменти. Напротив, това също е твоят успех. Разбира се. Тоест оценка за твоят успех. Разбира се. Изключвам ги тях, защото все пак това си е видно доказателство за успех и аз освен всички тези награди и всички тези признания, все пак намирам за успешен всеки един мой ден, всеко едно мое участие и всеки един мой финал. След като се поклоня и чуя аплодисментите, аз се чувствам като успял човек. Би ли споделил някой от своите постижения, своите успехи, връщайки се, както ти самия каза, назад във времето? От колко години си в театралният клуб, Младежки театър Маските? От 11 години съм в театралния клуб всъщност и не мога да кажа с точност преди колко години, но беше наистина много назад във времето. Имал съм една или две награди от Националния дворец на децата. Индивидуални? Да, индивидуални, всеки път индивидуални. От различните места, на които сме ходили с нашия клуб, включително и на... Колективни награди. Да, колективни награди в Созопол. Там ежегодния, мисля, че конкурс Музите. Оттам имам награди и от общински мероприятия. Да, и доколкото така и ти самия спомена, с многото участие в общински мероприятия, по различни поводи, по различни събития, по различни традиции, участвайки и като водещ, участвайки и като актьор в няколкото успешни заглавия на Младежки театър Маските. И наистина успеха, който си постигнал, за някой може да е нищо, а ти как го считаш за себе си? Нещо или нищо? Винаги като нещо много. Всяко едно мое представление и всяка една моя изява аз я считам като изключително голям успех, като изключително голяма чест. И как се чувстваш в този момент? Удовлетворен? Да, изключително Спиш спокойно вечер? Разбира се. Добре. И в случая да те попитам, кое е по-важно за теб? Вътрешното удовлетворение или общественото признание? Бих казал, че
май трябва малко и от двете. Защото все пак, ако ти не изпитваш вътрешно удовлетворение, не мисля, че е нужно да го правиш. Но да си призная, малко повече клоня към общественото признание, защото щом съм видял, че на другите им харесва, почва и на мен да ми се харесва. Разбира се, след като си ги трогнал. Разбира се, да. Мечтаеш ли? Мечтаеш ли за бъдещи успехи? Имаш ли някакви цели? Поставил ли си някакви така бъдещи планове, които да водят до твоя личен професионален план? Личен професионален успех? Мечтая, да, разбира се, според мен. Всеки мечтае. А и мечтите са безплатни, тъй че надявам се, да, че... Но някой ден им плаща с цената? Ще се наложи. Надявам се, че да, ще мога да постигна някакъв успех в пътя, който съм си избрал и съм склонен да направя каквото се налага, само и само да извървя този път на успеха. Смяташ ли, че баланса между личния и професионалният живот е част от успеха? Разбира се, това е изключително важна част от успеха. Трябва малко разграничение между личния и професионалния живот, защото според мен, ако се отдадеш прекалено много на личния живот, няма да погледнеш толкова на сериозно нещата, но ако се отдадеш прекалено много на професионалния живот, какво време ти остава от личния? Баланс. Трябва да има изключително голям баланс, за да може да се постигне някаква точка на удовлетворение между двете, за да може да черпиш хубавото хем от едното, хем от другото. Как се справяш с неуспехите и те променят ли пътя към успеха ти? Справям се с неуспехите и да, бих казал, че променят пътя към успеха, но естествено промените винаги са конструктивни относно това, защото след като видя своя неуспех и след като видя мястото, на което съм допуснал някаква грешка или мястото, на което се е постигнала някаква неточност, си научавам урока, да, и започвам да се подготвям по-сериозно за следващия път. Браво! А има ли човек, който те вдъхновява с успеха си? Какво научи ти от него? Има много хора, но аз бих казал, че пътя на успеха на един определен човек, който доста ме е впечатлил и доста ме е трогнал, е на големия Георги Парцалев. Чел съм много за него, разбрах, че макар и през много трудности да е изминал той, макар и от много лоша среда да е излезнал, ако се опитваш постоянно и ако със всеки изминал ден ти градиш, ще постигнеш целите, които ти си насочил. Браво! Ако може да дадеш един съвет на някого, който те първа търси своя успех, какъв би бил той? И може би не само на един човек, на твоето близко обкръжение, на твоите приятели, колеги, с които работиш. Ако намерите, бих казал, нещото, което ви прави щастливи и което ви доставя някакво удовлетворение, хванете се за него, дръжте го здраво и правете колкото се може повече, за да надграждате това ваше усещане и повярвайте ми, с много труд и с много усилия, някой ден ще успеете. Поздравления! Успех ти желая! Благодаря!